приятелите и ние ще снимаме клип на МТА, не на GTA. И извинявам се много, за което прекъснах поредицата на GTA San Andreas, поредицата, защото нещо ми се бъгна и не ще да се пуска. Ако някой има идеи как да я пусна, да пише в коментарите, защото опитвах всичко, но не ставаше. Извинявам се, ако чувате пак нещо от клавиатурата, пишете в коментарите как да премахна този звук. Сервер е много як и днес снимам на него, защото искам да направя една мини реклама. Така, сервера трябва да си стелите МТА, разбира се, и сервера се казва първоначално Скоба Томи. Така, с F1 си отваряте меню с всякакви работи. Чакайте сам да избягам от този. Така, и цъкате F1 и тук влиза всякакво меню с всякакви настройки. Kill, за да се самоубиете, скин, да си смените скина, анимация, пози и оръжията, не знам, не могат да се включват. Котки за униформата на героя ви, Warp, за да се телепортвате до някой човек, State, не го знам това какво е, и тези другите не съм ги пробвал. Това е за Jetpack, това е за Auto Respawn, да. И след World най-различни светове. Countdown не ви се пуска брояча и на всички. И тук това не знам, ама нищо не работи. Paint Job не работи. Значи криете. И тук ви излизат най-различни как да го нарека, за коли. Има iCraft, Bike, Watch, Fun Cars и много други, Rail Cars. И днес ще изпълним една кола, което не знам дали ще съвпадне. Това е първата кола Opel. Това тук като си изпълните колата ви избират, това е за фаровете. Излизат още допълнителни настройки, които с тези настройки да си я поправите. Най-късно с хикса си я поправяте, с флипа да я преобърнете, с тройката по-набързо да ви е, с апгрейд слагате си тук турбо, нито така да го нарека, гумите, стереото и хидравликата. Paint Job не работи, което казах, и така, ето го и първата кола Opel Astra. Извинявам се ако лаги, но играта не е лека. Така, следващата кола е BMW, не знам коя марка е, спортна BMW. Следващата е Golf 4. Много типична кола, за каране, малко стабилна много. Следващата е Beetle. Да, я. Това е една от класическите, това е една, как да го нарека, такава една от 1963. Това е една кола, която може да сте виждали на снимки. Ето това за color, тук си избирате цвят, ето, зелен, примерно. За турбото, ето да ви покажа за турбото, работи. Така. За гумите, ако сте избрали, примерно, някакви си тъпи гуми от San Andreas, така да ги нарека, яки са, да. И искате пак да си ги смените старите от МТА, чекате пак на гумите и стават същите гуми. Така, следващата кола е Lamborghini Aventador, която също много хубава кола, така да нарека. И следващата е Nissan Sculini. Тази кола също е много бърза, удобна. Сървъра е много як. Хубав сървър за игране с приятели, с базикане.
И следващата кола е Комето GTA 4. Може да, ако сте играли GTA 4, не прилича чак толкова, но щете. И последната кола, или предпоследната, така има още една. Извинявам се, ако чувате нещо от компютъра. Infernus GTA 4. Пак, прилича си. И върви. И последната кола е от един филм, който не помня как се казваше. Цвета не може да се променя, но колата сега ще ви покажа. Върви по вода, защото един приятел беше направил тази кола да върви по вода, но не знам как. И днеска реших да пробвам как ще стане това, я да видим. И да, сървър е много хубав, така да кажа. Някаква опция има. Car Locket. Да, с L си я заключвате колата. Сега ще пробвам всички копчета. Не. Р, Е, Ю, не. Г, нещо. Аз пак слезнах от колата, нищо. Отдадах ли се? Ще пробваме пак. Да, ако мерете ви спална на същото място с C, с V, не, с M, не, с Ctrl Alt, Shift, Caps Lock, Tab. Като задържите Tab, ето ви се отваря меню. Извинявам се за микрофона, ако нещо. Така, да не спра клипа. Не знам, но беше го направил. Не знам как. Сега ще видя, пак ще пробвам. Не. Там, когато си пуснете мъта, така сега ще ви покажа да ви е по-удобно. Когато си мултисехтат, така наречено. И ще ви излязат най-много сървъри, но много трудно ще го намерите така. И затова пишете такава... чакайте, извинете. Изчакайте малко. Ето така. И още от началото може да ви излезете на... Извинете за микрофона нещо. Ето то ми. И ви излиза сервера, който днеска правихме реклама. И така, надявам се клипа да ви е харесал. Дайте един палец нагоре за още клипове. И довиждане.